Здравейте, хора, сега снимам в Rise of Dead Zombie Server. Сега съм на 5-ти wave. Сега ще го пускам, де? Мисля. Нещо ми се бъгна и... Нещо ми се бъгна без исках изтрих клипа, все едно. Ще дам, ако ви харесам апа, ще дам линк. И... тук сме на едно около 2 ветри. Да. Това играе Терария, или допри малко и наши. Само ще опитвам да вляза в един сервер, ама кой знае дали ще стане. Не вярвам някой да има сервер на Терария, да е да. Има, знаеш колко много. Да, да. Добре. Мошомо. Добре, да знам какво стана. Винаги има при това. Че ми грубо не знам кога ще... Не, кога ще ме го включи. Това да има нещо на... Има. Трайм грубо. Какво е това? Крафтинг. Какво? Където ти е нашия приятел? Избега се. Я. Джентл. Но все едно. И знам. Ама как? Вейв комплект. Може 30 зомбита. Че ми от ми задници. Да, ето. А, умирала е. О, гарам. Какво става с серверът? Досад, че как нещо не съм? Казах ти. Сен, дали имаш ти някъде наши приятели? Да. Сумния.
Окей. Добре. До някъде. Това ти задръсвам те неща. Хеджет. Така, пускаме и другия лейв. Умри. Кажи нещо, Мел. Това! Просто е трудничко. Между другото, това ми е първият клип. Не отихо. Не вярвам да имам много. Гледай, изобщо не пипа. Омага, кинг слайм, знаеш колко огромно. Омага, сега. Пъпам. Не, с чумра. Бей, бей. Хеджет. Hey guys, please don't hate. And I'm standing up and I wanted to show you my server. Как си прави? По-скоро някакъв идиот сервер. Добре. Ако изобщо някой игра Терария, който ще ви гледа клипа, или изобщо ако някой ви гледа клипа, може ли да ни кажете как се прави книга в това в Терария? Сериозно ли? Не можем да... Разбирахме с някакви джунгли в Underworld. То се е пълно. Ши. Добре, отиваме при момчето с жълтия след. Ще опикам на главата. И той е даже виллиджер. Къде си бе? Момче. Абе ние коя версия бяхме на Терария? Едно, едно, две. Това е комплейтен. Това е добре. Няма повече пендаци. Отпусни го, дай. Тъп скъперник. Гледам да брат се рапове, няма ни трат мечове. Омага, ти имаш да си говоря сам. Не, сериозно.
ОМГ, сериозно, аз имам регентки. Круто. А вече събирам 300 лева. И това ще е последния лайф, който ще снимам. Мисля, снимам още два клипа най-много на това. И почвам последния. Ще снимам също на 12 и на боса. Аз си ромът се. Опа, посмотри. Мога. Батъл. Вълце. Може да си имам на другия вечер, ама повърде и... Ото замезам. Ей, поздравайво! И в Hardcraft може да си имам, това ми е любимен сервер. За фото. Ай, конфликти. Да, пак киват към гей. Сериозно? Вашти! Нито един сервер на Терария не става. Казах ти. Ебате! Да, приема. Ес. Да, маме. Добре, спирам клип. Виждане, хора.